Новия епизод тук. И да правя YouTube шоу, само как ме гониха герои. О, не! Герои ги дойде от нищото. Бягай! Здрасти, Хаги. Какво правим? О, не! Той дойде от нищото. Той сега беше там. Колко е бърз. О, не, той става бърз. Да бягам, колкото съм бил. Здрасти, Хаги. Моля те, не ме яш. Какво да идеш? Как се телепортирате? Ради моля. Ради моля.